Това е Карпатка F1. Зимата ги храня с скъпата храна, като се стопли времето, получават от тая по-евтината. Това е пак инструментална майка. Пак инструментална майка, само че тази с малко по-цветни пчелички, то са разноцветни. Сега нямам пушалка. Да ги духна, което е много тъпо. Това е W60, инструментална майка. Няма да цъкнем. Тук няма мед. Още не е пило. Ето е майката. Има яйца. F2 Карпатка. Летички. Яйца. Няма пиво. Тук не е много. Ама сънта се беше задръстила. Яко случи. Ще това съм взимал. Чути с
сме дадам на другите семейства. Иначе... Много малко подмор. Хубаво и здраве пчели. Пазва като сила. Защото като има нужда, гледам да е повече от една. Също много добре. Наистина тая не виждам това слънки. Просто беше слаба. От водчица. Тук има забравени личинки. Захранено пиво.
заедно с нашата калпазанка. Хубава кафява майка. Още било. Това е пилото. Да. Супер. Тук е също инструментална майка. Но 124. Ама жива е. Не е много силна. Което означава, че няма да се ползва за нищо. Живей. Това е майка номер 13. Е, така. Има си мед. Няма пиво.